Уважаваме дами и господа, здравейте! В момента съм на моста Чавдар, посока център София. Много се извинявам за гласа ми, въпреки ветровитото време. За момента здравословното състояние на повече българи, че и на мене. Има една констатация в здравеопазването. Няма как да имаш претенция за нещо, за което да бъдете в свърхемоционална икономическа стойност, като да взимате нещо от частен характер или от частния характер, от малък общ частен характер в бизнеса, в среден общ характер частен в бизнеса, както и в голямо за също да пипате нещо, което е създадено в миналото и да използвате финансов портфел и нещо, което за жалост на слухова гледна точка се измерва статистиката относно поддръжката. В Столична община всички кметове без по някакъв начин да ескалира напрежение в Столична община, но не е проблем помежду си, нали? Да си зададете въпроса, защото и аз питам. В Столична община, вие по районни кметове по принцип, освен да не можете да носите отговорност, а вашите служители не могат, не знам каква статистика са ви дали като информация и като бюджет за последните 3-4-5 години, какво сте направили специално последните 5 години, като измамихте мен и останалите в София, както и човека, който е в София област по отговорниците и в София. Та въпросът ми е следния. Относно целият хаос, който беше, имаше един баланс поне 2011-2016, то по пътя на логиката, ако трябва да коментирам по-старите колеги, които, нали, в другите медии 90-те години са създаването и напасването на държавно-частен характер бизнеса, дори в интернет. Въпросът ми е следния. Защо вечно рушите нещо, което вече е създадено, а не го поддържате, а се изразявате като едни хора, които ви трябва мозъчен стимулант? Мозъчният стимулант, това са вашите служители от държавно-частен характер и трябва да го запомните това нещо. Не можете така по друг начин. Винаги инициативата идва вътрешно, явна инициатива вътрешна, без да си личи, а пък всеки, който е навлязъл във вашия характер, частен характер на бизнес собственост, примерно, то се проличава като гъба за промяната сами, което е нормално. Това е от частния сектор. В бизнес сектора, да е по-лесно, на територията на България, извън територията на България, което е съвсем нормално. Вече на общинско ниво бих коментирал къде ви опазваната част да бъде светло и пъсто и опазвано навсякъде. Аз съм градоначалниците и така районните кметове не са успели да поддържат това нещо, поради какви причини нямате на проектантско мислене относно опазването на общинска собственост, както и копе по Министерство държавната собственост относно външността. Но частен характер, пък и проектантската заложена ситуация, да се поддържа и естествено по правилно изпълнение със срок поне при различни метеорологични условия, съчетано с еврофинансиране в строителството, трябва това да се задейства без по никакъв начин да се влияе каква политическа сила е дошла да управлява Република България. Република България точно така, в ние демократични времена и без да се нагнетява напрежение по изкуствен начин, да се измислят и обвиняеми поредния, който аз съм останете, но съм бил по-малък. На възраст, да, средно под възрастта. За 105 годишните дебелици, за сърцето или 125 за часовника, то автоматично
държавата ви взима живота, но не буквално, в смисъл, че сте родени, все пак зависи от самите себе си, пак политика е държавата да предоставя условията. Най-важното е да е по никакъв начин да не използвате детето или децата като изкупителна жертва и логото ми е 125 УНИЦЕФ, а не 75. Разликата като неотцепник без да въртя интриги в УНИЦЕФ е да се промени числото 100. Заради живот и здраве по два начина, плюс 100 години живот на децата, включително и на хората на възраст. И оттам вече е второто продължение, 175, като може да се подраздели УНИЦЕФ надолу. По този начин аз директно от Нью-Йорк по този начин, да, дори ще го коментирам това нещо, но ще го предложа, надявам се, да се приеме за УНИЦЕФ в България. Не знам как е тяхната политика, но когато повече хора, нали, за България, тъй България и там са, и в Нью-Йорк, в САЩ, и в България, защо го правя така? Има причини, защото 6 години си пролича как паднахте в очите ми. Трябва винаги да има баланс на спокойствието, задължително. И така. Очаквайте ме в този район с интервюта по правилния начин. Също така да знаете, в корпоративна сигурност, в частния характер и в общински, и в държавен характер, помежду друг, каква е разлика между официално и неофициално. За професионализма официално-неофициално е следното. Всеки е влязъл, аз преди малко, няма да влизам в кои констатации съм влязъл с определен, като се едосам. Влязах в едни констатации на един от моите служители, малко свръх емоционална точка, връх, докато ми осъзнае мозъка, че една година бях на хранителен режим. И нещо аз бях споменал преди в интернет, че така се е случило, но какво съм чул, всичките, които са тръгнали срещу моята организация, знаете, че има от една до 6 години имате от мен, ще преследвам твърде лично филма. Реалността от Брюксел е така. По феодална гледна точка, аз съм от конната дивизия от интернет Херцог Дуб. Това е думата. Луците, платените от частен характер, се карате от алчност да изнудвате спрямо вашите технологии. Няма мир. Това е. Мятам във всичките, щом така изнудвате собственици и бизнеса. Това няма малък, така ще бъде. Вие пак върнахте държавата с приказките ви да дрънкате. Това е. Ще ви преследвам, имате от 1 до 6 години. В Добре ще ви отрежа главите максимално и в София, във всичките области. Законодателно правосъдието. Ще ви преследвам всичките. И заедно, то е обща политика. Аз имам интерес, както и чуденците имат интерес от нещо наречено там, където ние имаме минуси и те имат минуси, различни заедно. Това е моята цел, да бъдете изкоренени и път завинаги и да престанете да излудате децата, родителите и талантите, защото по пътя на логиката ви сте ме продали от Добрич от София 95-2000 година по 5 години и зависимо с кой кога се е развил, за пример за подражание, почвате да давате измислите ви да използвате родители и съратници, доброволци, хайде, нов термин, доброволци, по различна гледна точка. Това, че съм един, не е проблем. Ама в общата статистика, в здравеопазването, като съм влязъл в различни констатации, как съм един, като не съм единствен. Това е. Ако ме ползвате, ма вие сте свидетел, викам да. Обаче, знаете, що съм свидетел? Цял съм заради американците и Нью-Йорк. Включително и руснаците там. Ще ви преследвам всичките, които съм ги хванал. Съм казал, като влезете в един филм, за майтапа 25 години от Путин, аз съм казал за пътя без просто 35 дни сте, никога не сте се променяли. По феодалност. Вашите родители трябва да плащат вашите ситуации, кой искал да види, кой не. Защо сте алчни от YouTube? От 2000-та е първа година, кой пипате? Биш ученик ли? О, Добрич. Знаете ли какъв бермудски термин ще ви дам в Сърбия и в Южна Америка? В Южна България и в Северна България. В Добрич. Знаете ли софиянци какъв? Аз съм чул, кой съм чул. Само моята медия, знаете ли как ще ви направя? На паналуди. Това е да ходи се лекувате.
от Добрич за наследство, от Димитровградско село от Добрич, Сърбия Добрич. Знаеш какъв бермудски термин ще ви дам от филмите от Нью Йорк, първа, втора стона, Хавай 5-0. Аз съм Хавай 125, ви сте нулата. Знаете ли го този филм? Знаете, малко по-спокойно. По този начин. От статистиката не съм един. И внимайте кой целете от Австрия, защото стана като едни здравословни икономически убийства по времето на приватизацията. От сърце на сърце, после 2017, 2018, 2019, 2020. Миналата е тази година, толкова хора с професии не са сред живите, че е пълно с аптекарски шенца, които явно тук София е по-интелигентна, обаче не знаете какво е в областите градове. Това, което мога коментирам, и това е общ характер към медиите. Това е нормално. Да ползваш по правилен начин статистика, то и аз съм вътре, съм една точка от система като свидетел масово на различни нива. Аз това не мога да престанем. Вие от тая казва път на безопасност, като не сте знали какъв съм, то се речи. Вие подрастващо поколение 2001, 2002, 2003 и 99-та година станаха пете фамилии, 2004, 5 години. То там лудница. Не гледайте финансовия портфел, защото пък по този начин наглецявате напрежение от хората, които са опазили бизнеса с. Това е. С труда на хора. Но не тези, които георгски там измислени мухамеданинчерски роми, които и продажите София българи, по-исторически. Така се коментира това нещо. Аз ще ви кажа защо. По принцип аз общувам с всеки. Ще прегърна всеки, обичам всички. Обаче знаете едно. Не обичам близостта, не обичам приказките, не обичам слухове много, но е също. Не обичам с шумометрната вена пътна безопасност. Си играйте така. И никога не използвате децата, защото сте едни хрантутници. И като падате като талпи, последните 5 години сте никакви. Относно да пипате чуждо наследство, ви сте едни измислени престъпници. Това е. И съм един от потърпевшите. Е така, да съкрите кът мишки в посолства, с мнение сте никакви. Това е. Едни престъпници от държавен общински бизнес характер, международно различни заедности такива. Това, което мога да кажа. Вие сте хората, които намалихте статистиката от 60-67 годишни, кои били излишни от 2008, там по Европроект. Аз съм много опасен. Аз съм лош групировка съм в интернет. И от това, даже сега ще си пиша, че съм агент. Това е. Направо ще ви направя на 2 стотинки. Аз съм от уния от 90-те години, които не може въртите интриги по този начин. Вие сте не по области, които така са ви научили да ги приказвате на Исус и да стреляте със и без казарма на Исус. Различни заедно по този начин. Това и какво съм казал от 2015-та е така. Гледайте, не сте знаели аз. Аз няма да умра. Аз съм мъж. Обаче не съм паляч. Това е. На бедния гъс 27-ма членка. Аз не сме 27-ма членка в Нью Йорк. По брутен вътрешен продукт от образователната банка. Защото аз напомпах банката. На банката аз съм е напомпал със самочувствие. Вижте аз какво мога. Ма то там е ни шерпаем източник. Само апгрейдва се моят канал там за общото. Относно приема за държавата, образователно. Но трябва малко по-внимателно, защото въпреки изказването ми, трябва да умеете да убеждавате правилно колегите в Европейския съюз. Това е. Но не там да имате свръхемоционална точкова неврологично-психологически изнервена ситуация, защото като твърдя, че плочката всичко е точно, обаче искам да е лъснато. Това е. Къде е чисто? И относно проекта много бавно го действате това. 5 години една сграда правите. Гледайте. 5 години. Аз
за 3 месеца, за една година ще го съм го стегнал вече. Това е. Имате още 6 години от мене, дето му оцелихте. От 10 правила. Така е. Още 6 години има, ви остана, аз ви давам една, защото сте звъняли и ми пробихте гърлото тук. Те наркомани от Левчето да промоце кафе с портокали. В Столичната община сте такива. Вашите родители са виновни, защото станахте малко в моничко. Това е. Не съм само с медии, компютърни игри, съм монопол. Фирмата, аз съм това. Ко сте чули е вярно. Ма гледайте като пешеходец. Нью-Йорк завинаги. Но аз го изразявам по друг начин. Относно тези моите оплаквания, на какво съм станал жертва, то е нормално. Може да звънеш 40, 50, 60 път на 112, да си се оплачеш за 4-5 проблема, де си плащаш, по принцип. Не съм някакъв неудачник, всичко се връща. Аз ви казвам това, но по изкуствен начин да направите бедни, ви сте пак същите актьорския състав от 90-те години, бившите, там от военното, от полицията, бившите. Вие малко неудобно. Вие ни плащате ли такси за общи части? Много го обърнахте, това няма приятелство. Вие сте буклука. Това и въпросът ми. Господин Гаджев от ГЕРБ, господин Митев, така, господин Радев и господин Янев и Радев. Въпросът ми е, вие още ли си играете не с членството ни в НАТО и четиримата, както им е колегите от БСП и от ВОЛТ, и от ДБГ, и от НДСВ. Още ли си играете с членството в НАТО, в Европейския съюз и в Азийския съюз? И още ли си играете по този начин? Изобщо с Евразийския съюз, с държавата вътре. Това ми е въпрос. Относно гласа ми, така сте го направили. Това, ако излезе малко по-различно, престанете да ви сте невъзпитани хора относно... Аз знам какъв ви е проблема от времето на СДС и БСП. Аде стига сте използвали хората. Преглътете си гордостта. Това е. Стига сте защитавали хора, които чакате съжаление. Няма, аз не съжаление. Няма да дам шанс на никой. Това е. Но ако искате със сила да се разберем политически, по ония начин то се плаща. Мене е спорство от правосъдието в Брюксел. Аз съм ги финансирал да състегнете малко. Образователно. Там е обещението във Франция. Но не може да лъжим. Нали знаете как е? За да си получите, аз на много хора съм помогнал, но не искам да ме търсят да ми го кажат и нещо, че съм въззащитил международно. Това не означава, нали, да се запазим уважението, че както съм помогнал по правилния начин, не търсим нищо. Просто спрете ставащи метърна вълна, защото в Столичната община да назначавате деца, съкъл на излежащи на възраст, означава, че вие не може да носите в Столичен общински съвет. Не може да носите... Нищо и се е променяло. В пътна безопасност и в информатиката нагазихте в бомбата груп W, бос. Аз съм той. Внимайте много, защото ако започнем 90-те години, аз съм образовател на организация, групировката ми, интернет, а за часовика, що ма целихте 2008, аз сега съм в АНО отляво, обаче внимайте много. Отляво съм в АНО много да внимавате, защото за мои бивши хора, за пример, за подражание, като ми светне кружката вчера, осъзнах какво е психологически да осъзнаеш, да си заглушиш мозъка, защото да не го мислиш, че си умрял, колко е тъмен света, а да бъдеш положителен винаги. Относно ехото на това дело, вие сте ни американски, взели сте пари и инвестирате правилно, тихичко, обаче във мързи да оцелите мене. Вие кой сте на тази народ събрание? И ваше ва преследвам. Обаче целта ми е 35 дни да не излизате от там, де ви място.
Относно спонсорството, всеки, който се е закачал с мнение, премахвам и познати, и непознати. Всички. Децата, които са на моя възраст, вие сте едни хора, които като са подхранвали със сигурност мъже и жени, сега се станат едни лиглювци. Това е. Аз с такива хора съм школовали на възпитание, на дисциплина. Къде е тук плочката това? Аз започвам, това е поддръжка. Това е. Къде тук сте го сложили това? 5 години. Те от Софийския с общината не могат да се оправят с ръководството на ректора. Ето, че съм и бивш, че ми е неудобно. Аз съм един от инвеститорите. Кой сте лъгали там с това? Томсън? Аз вземам място. Да бе, ще ги опрем. Така, това е. Относно тук само чуем лечението, ви се лекувайте. Аз 1 година съм бил. Много внимавайте, защото от бившата държавна сигурност, аз съм дете на бившата държавна сигурност, добре, София. По този начин. И на много интелигентен Антони Найденов. И не ми много внимавайте да ни споменавате имена без позволение, без официалност, по този начин. Пак с този Климент, аз какво го направя, това е с статуята, че го убивате. Еми, чупете му зъбите на Климент, статуята като промяна и на Методи, и на него, и на двамата. С този Климент ми писна вече. Климент и тоз Марк Антони, и мутете си в статуята, го убийте и него му откранете статуята. Това е неговото наследство. Как ще крадете на Климент? Кой го пипа там? То това е университет, бе, за единия. А другия в Методи. Това не е смешно. Това е съвсем сериозно. Това е съвсем сериозно и няма етап. Какво ще закажете това? Климент бил такъв. Той е умрял. Това е статуя. Ще крадете наследство от такова. Вие даже не поддържате Климент и Методи. И двамата. А пък за Марк Антони, това се на италианците. Вие не можете за Марк Антони си и за италианците. Какво да кажем там? Това е. Но не си играете с шилометърна вълна, да рушите сигнала в интернет и да го правите като залудница. Това е. И спри да сте изнудвали. Сега мен, ако ме използвате от определен сектор, защото сте ме видели, че съм правилно политически международно, аз вас ще ва нацеля, като не си оправете собствения проблем. Да знаете. От малък ва целя. От 95-та година скачам на големите. Те с 10 години, 15-20 по-големи от мен. Скачам, аз от 10 годишен съм като лъв. С орел. Ей там. Там де ще го видите. Отделно, къде е вашето радио с държавното съмест, с друго държавно и частно. Това, което мога да кажа. Ви сте уния, които така са ва накарали, защото сте наивни. Това е. Алекс, така. Прощавайте. Това, което мога ви кажа. Много внимавайте, който седете в мозъка, защото бях и в това. В Хаджи Димитър бях, в Левски, Суха река и така нататък, друг район. То направо беше там. Мозъкът ти минава директно през мозъка. Той не е само в къщи майтапа и през мене ми минава това през мозъка, през слушалката. Вие сте убийци за наследство, за здравето и изкуствено напомпате здравеопазването. Вие от комисиите сте едни лаладжийки. Това сте в комисиите. Всичките. А колегите малко от медиите малко по-сериозно. Иначе там е на за възпитание. Ако целите по ония начин, както в какво съм гледал по новините и в интернет, не обичам да повтарят едно и също. Няма малък. За това, че тези, които са избрани, им гласувано доверие, пак връчат ония години, 2001-а, но се препусат. 26. Аз съм много опасен в анализа. Хващам ва по начин, по който направо ще ва елиминирам веднага.
Това е. Никакви не сте там, уния една година, 6 години. Ви сте ни измислени лаладжи. Да си приказвате общи приказки. Това е. Къде що не сте излъскали? Трето място винаги трябва да е на поправния начин. Сребро. Според производството. Така как сте го сложили. Така е. Да никога не целете хората по този начин, защото да спрете да цапате ученика и бивше, и студента, и бивше, и настояща. Това е. И кандидат служителя. Какво е било в работническо дело, сега е в служителско дело, и кандидат служителско дело, всеки единично. Така се прави. Другото, което ще коментирам, Алекс Томсън, какво е в бизнес дело и кандидат бизнес дело, там където съм нула, то е действието, аз продължавам, всичко добро. Очаквайте следващата седмица интервютата, които ще взимам от другите райони по този начин, защото тук навръщане ще премина по този начин. Това е всичко добро. Вие нямате 5 години точно така, от 2016-та, 5 години, 2021 година, къде се научихте на онова нещо? Аз знам къде е бил дошъл проблема. Защото целите си достава удоволствие с радиото, дано да не сте получили това, което трябва, и никога не бъркайте на младото поколение мозъка им. Относно проблемите, те са за тези, които могат, такива като мен, където могат да носите отговорност. Няма да бъркате мозъка на децата. Това е. За последните 6 години. По никакъв начин. Те, които могат да носят отговорност. Това е. Става въпрос за минимума. Защото въпросът ми е от вътрешното министерство и си ли плащат таксите принципно относно общите части, служителите и бившите? Някой. Ай, някой. А от Министерството на отбраната таксите за общите части, за блоковите не плащате ли това? За майтап. А на бившите? Еми, аз сега неудобно. В Добрич, какво ще кажете? А те, които не са били в казарми, какво кажете за дете? Да? Какво кажете? Кой плащате там? Аз мозъка ми се възвърна тук. Какво не може да кажеш нищо? Не може да се оплакате и на ме вера, защото сте смешни. Вашите предавания на важност. Това е. Аз съм той от 2001-2002. За такава пирамида ще ви дам от Сърбия, от Добрич и от Добрич, от Димитровград, селото и от град Добрич, като генерал къш ще оправя. Сега, казах го по този начин, защото нямате право, нямате чест, достоинство. Нали, всеки е спадал в една здравословна гледна точка, ама не да използвате родители, да заплащате родители, кой с какво образование, и да се подиграте, и ако някой няма такъв проблем, го отрича, да се възползвате от това. Да се възползвате. Да няма такова нещо. Малко по-кротичко. Аз карам влака в Брюксел. От много време. От 10 години го карам влака. От 32 години. Обгоре във въздуха. Това е. Вие по принцип медиите така ли ги използвате, защото само за портфел, финанси, какво? Що нема пипата в други държави, има закачат, се движа правилно, а? Тук стига се не може да млъкнете. Я се упрете там, са лъжите, мозъка във аз съм мозъка от една от бизнес организациите, са не може лъжите. Я там, де сте големи специалисти по информатика, си опрете сателите и това. Да си опрете това, защото ще лапогна всички. Не ба знам каква морска храна ядете. На прясно или на прясна храна морска, или не прясна замразена, консервирана, или си ловите, или... Те са различни типове за храната морската. Ще ва намеря. Да, знаете там, какво съм казал, имаше едно дело за едно голямо... Той е хищник, като му го ядосваш, то неврологично е същото и за човека.
Ще ви намеря. Такава печена скара ще ви дам. С това. По този начин. Не дейте използвайте, бъркате главата на мозъка на децата. И спира сте използвали връзките, които там, кое по кого познавал, много ниско да паднете, да ровите мозъка на дечицата и на студентите, като те трябва да осъзнаят, да обичат учебника по информатика. Ако са и обичат журналистика и изобразително изкуство, винаги. Той може. За това, което съм казал, не може.